Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, нуждаете се от съвет дали да се включите в финансова инвестиция, която отдавна ви мами, но сте неуверени. Посъветвайте се с хора, които вече са минали по вашия път. Търсете морална подкрепа за плановете си сред вашите колеги. Телец, не се притеснявайте, ако ви предстои пътуване. Задължението може да се превърне в приятно изживяване и не само да ви донесе успех и признание, а да ви даде възможност за нови запознанства. Близнаци, погрижете се за неотложните си служебни задължения. Женете материални успехи са задачи, които трябва да завършите до края на деня и не бива да ги бавите повече. Не се колебайте да потърсите подкрепа на влиятелни познати, които ще са ви полезни в бъдеще. Рак. На работното си място се справите с задълженията си завидно бързо. Деловите срещи и разговори е по-добре да отложите за следващите дни. Емоцията ви пречи да разсъждавате трезво. Лъв. Пригответе се за начинания, които ще предизвикат промени във вашия живот. Успехът е с вас през целия ден. Вървите устремно към върха, а днес ще се изкачите на поредното стъпало. Дева. Очаквате приходи, които се забавиха достатъчно дълго, за да объркат плановете ви. По-добре не правете скандали за закъснението и изчакайте до средата на седмицата, когато успехът е с вас. Везни. Не предприемайте пътуване в този ден. Възползвайте се от факта, че работата ви спори и завършете изостаналите задачи. Ще си спестите упреци от ръководството и финансово наказание. Скорпион. Приключете с стари неотложни служебни проблеми и отстранете допуснатите грешки. Не са изключени трудности заради разсеяност и прибързаност. Стрелец. Не планирайте разговори, ако прецените, че трудно ще изслушвате събеседниците си. Рискувате да се провалите заради неправилно поднесена ви информация. Ако ви е поверено управлението на големи фирми и банкови институции, бъдете и морално отговорни. Козирог. Днес сте озарени от нови идеи и желание да ги осъществите. Предпазливо пристъпвайте към контактите, защото липсата на правилна преценка ще ви обвърже с неподходящия партньор. Водолей. До обяд, въпреки незначителните, но впечатляващи ви трудности, които могат малко да ви изнервят, имате възможност да общувате с нови партньори на работното място. Във ваша власт е да постигнете целите и професионалните си мечти или поне да осъществите полезни контакти. Риби. На работното място сте способни сами да постигнете целите си и без странична помощ. Опитайте се да избегнете неприятностите, породени от ваши колеги, и не търсете вината в себе си, защото такава не съществува. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.